Само вижте колко са яки новите желирни бомбонки на Амос. Нямам търпение да ги пробвам, просто опаковката изглежда толкова яко. Нека да не се бавим и направо да отваряме. Водят се нещо като желирани златни рибки. Миришат супер яко на манго, като тези другите. Цената им е 3,30, малко по-скъпи от тези другите видове, но мисля, че заслужават. Само погледнете как изглежда, толкова е голяма тази рибка и вътре е пълна с това сокче, което би трябвало да я прасква и манго. Направо изглежда толкова яко. Нека и да тестваме. Имат вкус на нещо смесено между тези с прасковата и тези с мангото. Буквално е като комбинация от двата вкуса. Но иначе бих казала, че са доста вкусни. Като за желирни бомбонги. И бих си го купила пак. Не им се усеща толкова сокчето. А може би ако беше 2 пъти повече, ще бъде супер. Но да кажем, че заради самата формичка им давам 7 от 10. Само не ми кефи, че опаковката не е като другите. Тук няма този зиплок, който може да си затворите опаковката. Така че това е малко минус, защото постоянно ви седи отворено и не се затварят.